задавам въпроси на тебе, Геннади отговаря, пише на листа и след като е написал, ти се казваш отговора. И какво се Добре. Да, извинявам се, че те прекъсвам. Деси, може ли да си махнеш от уредбата от това еко? Готово. Благодаря. Започваме. Мики, коя е любимата кола на Геннади? Марка кола. Значи Геннади пиши, после Мики ще отговори като си готов. Бойчо, няма място къде да такача. Любимата кола на Геннади е... Секунда да написа ли? Да. Добре, давай, ти си. БМВ. Правилно. Я да видим Я да отговора, видим. какво си написал. Не, аз си ги пиша на телефона, иначе. Дай да видя. Не може да се види хубаво. БМВ, Ама браво. те се пишат. Къде си пишем? Аз нямам телефон. Ще държа ръцете горе. Това ми е бележка. Добре. Продължаваме нататъка. Само секунда. Втори въпрос. Гледа ли порно Геннади? Да. Не. Мълчи бе. Ама Пиши там. трябва да пишеш. Е написала, той каза не. Тя каза да. Тя каза да. Ама те Значи- пръстите му друго пишат и це. Нямаме съвпадение тогава. Геннади пак према работата. Плесни му ни шамармики. Няма следващия път. Следващия, да. Трети въпрос. Какво кара Геннади да се ядосва? Какво го дразни най-много? Геннади пише. Аз знам отговора, да знаете. Чакай, той Геннади се позамисли, той не го знае. Ама аз виждам. Аз си пиша. Написа ли? Добре. Чакай, не е готов още. Така като го гледам, пише. Готов ли си? Готов е. Какво го дразни най-много? Ядосва. Да, ядосва. Какво те ядосва най-много? Някой да ти мрънка, да ти казва едни и същи неща постоянно. Да. Я да видя какво си Аз да написал. познавам ли бе? Дай да видим отговора. И сега. Ама той... Той след отговора ги пише. Това Да, бе. Не е честно това. Значи веднага показваш, иначе не го смятаме за правилен отговор. Той ли се вижда? Не се вижда. Мрънкане. Това бях написал. Нямаш ли си химикал? Сега, къде търсим? То, Имаш ли си химикал? айде. Сега ще учиме да пишеш, Геннади. Ето, пишат ти Намери ли коментари, си? намали яркостта. Пробвай да намалиш яркостта. Не на твоя телефон, а на този, който пишеш. Ти говоря, ти казват. Ама по-хубаво е да намериш ли си химикал. Тя е намалена до край. И автоматично. Не сега майка ми да. Добре, изчаквам я. Добър вечер, Че Анакондо. трябва да се лучвам на тото. Тук има, тук няма. Айде де! Така. Геннади вече е оборудван. Въпросът ми към Мики е къде е роден Геннади? В София. Геннади пиши.
Браво. Да, мамо. И последен въпрос към Мики. Каква е любимата му храна? Кой му го даде това? О, тук Благодаря, мамо. трудна работа. Какво обичаш да ядеш, Гена? Готов ли си? Да. Пържени картофи. Тук. Написах Боб и Леш. Боб и леща. Значи това не го смятаме като съвпадение. Колежки, продължавай. Ти си. Аз съм сега. Уж хай, приготвям всичко. Кой приготвя? И аз не знам, ще си ги почна тъй. Нали? Слушай, Мики. Къде е Не, роден Мики, Геннади? Геннади. Аз бях Геннади. към... Колежки, Да объркали пиша сте? ли? Ти ще пишеш, да, Мики, ти пишеш. Да, пиши и сега. Геннади, значи ти изчакваш Мики да напише на листа и тогава отговаряш. Само да се оборудвам и аз. Тук. Само един лист на Вера. Балкона на масата, бе, Мики. Те? Къде съм родена, ли? Това е въпрос към Да, Геннади. Геннади Въпросът трябва е да към отговори. Геннади, да. Но той ще Ако- изчака да напише Мики. Трябва да изчака Микито. Аз мога да отговоря. Вместо Геннади. И аз мога. Русе. Браво. Имаме едно съвпадение. Браво. Каква зодия е? Гена. Не. Лудница. Зодия лудница. Близо. Ева. Рак. Аз... Мълчи там и си пи кафето на местна да... Не викай така на майка ти, бе, Костяк. Добре, продължаваме. Любимото и хоби? Да се разходи. Гена, чакай малко. Гена, изчакай да пише първо Микито и тогава се отговаряш. Той защото е сигурен в отговора си, заради това бърза. Иначе ще сменя въпроса, ще сменя. Давай, Гена. Да се разхожда. Пазаруване. Една жена какво обича? Пазаруване. Да харчи парите на мъжа. Ама тя си достатъчно свободна в да си случая- харчи нейните пари. Да. Браво. Добре, те са приятели. Дай да видим сега, примерно, любим сезон. Гена, ти си. Пиши. Аз знам на Мики, Мики писа това ли? е любимия сезон. Любим сезон лято. Добър ден. Добър вечер, Смет. Лято, Лято. браво, имаме съвпадение. И последен Още въпрос. един Добър вечер, последен. Смет. Да. Затвори си очите, Мики, веднага. Какъв цвят са и очите на Микито? Пъстри. Мики, сега вече можеш да ги отвориш и да пишеш. Ма всички знаем, че не са, нали? Не. Гена, ти какво може, бе? 5 верни имат. Пет, При тебе как да. са? Толкова. Вика, той през цялото време беше тук до мене. До вкъщи деца. Вика, живеехме на едно. Аз да не съм те гледал в очите. Къде ма гледа? В другите очи. Аз си кажа къде я гледаш, а? От другите очи, нали? Ах ти, Пава, Значи, Мики и Геннади, ви продължавате следващия кръг, имате 5 верни.